Не използвате ChatGPT. Не, аз съм против AI като цяло. Как се казвате? Вероника. Бояно. Как се казвате? Лили. Аз съм Алекс. Ще ви задам 4 въпросчета от обща култура. Ако ги познаете, печелите безплатен абонамент за приложението Пищова. Подготвите ли се за тестовете редовно? Да. Бих казал да. Подготвяте ли се добре за предстоящите ви матури в 12 клас и тестове като цяло? Да. Не използвате ChatGPT. Не, аз съм против AI като цяло. Коя е столицата на Япония? Токио. Правилен отговор. Кога започва и приключва Втората световна война? 1938 Близо. 39-та започва. Кога приключва? и 45. Правилен отговор. Кога пада Берлинската стена? 1989 година. Правилен отговор. Кой е написал Илиада? Илиада е написано от Омир. Точно така. Колко кръвни групи има според системата АБ? 4. А, Б, А, Б и нулева. Правилен отговор. Страхотно се справи. Колко хромозоми има в човешката клетка? 45. Близо 46 са. Какво е медицентър? Пресечната точка на медианите. Правилен отговор. Коя е най-високата точка в България? Връх Мусала. Страхотни бяхте, момичета. Печелите си безплатния абонамент. Страхотни сте. Печелите си безплатен абонамент за приложението Пищов. Имате на представа какво това приложение с какво се занимава. Аз съм го ползвала. Ползвала си го страхотно. Доволна ли си? Да, имаше, мисля, че някакви като тестове. Правилно. Ако и ти знаеш отговора на тези въпроси, напиши долу в коментарите.